Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! С готовност следваме светлината, която възсия от живоносния гроб Господен, защото както Иисус излезе от гроба прекрасен и нов, така и ние, като чеда на възкръсналия, сме призовани да заживеем един нов и прекрасен живот, живот над и отвъд смъртта и тлението.